Апартамент за 169 000 евро на първа линия море, град Бургас. Предлагаме за продажба просторен трестаен апартамент в крайбрежния квартал на град Бургас, Сарафово. Имот е разположен в малък жилищен комплекс на първа линия море в тих район в новата част на квартала. Апартаментът е с площ от 158 квадратни метра на 5-ти етаж и се състои от коридор, просторен хол с кухня и трапезария, 2 спални, 2 бани и 2 страхотни тераси с излаз от всички стаи и разкошна фронтална панорама море. Жилището се продава напълно обзаведено и оборудвано. Изключително слънчев и топъл имот с изложение изток, юг, запад. В санитарните помещения има инсталирано подово отопление. Комплексът разполага с басейн, красиво озеленена територия, видеонаблюдение и поддържане общи части. До сградата има паркинг за свободно паркиране.